истински никога реплика, защото всяка реплика не е изкуствена, а от душата идва и се преплита в речника и сърдечният ритъм. Отново бах ти хита, устата им е сита, пише ги все едно Кристияно Рита, а Лука Дончич тясно свързане на бита. Лесно рапърчетата връхлита ми показан скил, сипвам, не ги питам, кога по 3 пъти ще ги оплитам. Въртят се, не знаят откъде идва, като обран еврей насред пика на пазара, където продавам отровна отвара, която го отравя. Лирически, не етнически, оставят слаби физически, щото езически направлявам, а те не разбират, че по този начин път си проправям. Назад ги оставям, застарявам, за да разберат, че не си играя, а добри песнички правя. Нелека нощ, деца сме, не трябва да се ебаваш, щото един грешен ход ти остава само да се надяваш. Върху кола, върху кола. От доста време избор нямам, затова се надявам на теб, Господи, моите мощи освободи, за да разберат кой ще победи. Само ме освободи, само ме освободи. И в този миг ще видят моя перформанс пик, но не за миг, а за винаги, веки веков. Щото сцената трия ги дори наведнъж, трима ги изправям и поправям, а те започват на теб да се надяват. А не на кого, а не на кого. След сесията прогресията е завършена, може би не перфектно, но съвършено, защото все пак и аз съм човек. Истинските за това отдават ми респект. Всеки ключов момент, обединен в едно, създава легендарен проект, който си заслужава. Нивото вдигам, задобрявам, казах ви, че път си проправям. Лека нощ, деца, не съжалявам.